Здравейте в бокс, аз съм Minecraft 1 и днес това ще е първи епизод на поредицата Minecraft How to Make Potions. Не, този първи епизод ще се покажа как да се направи potion-ка. Опа, направихме земния дървард. Да, ето го, как да се направим potion-ка, и първата potion-ка ще бъде за ето тази Fire Residence и още една за Witness. Първо, винаги се започва с Netherward по едно. И те сега летим. Да покажа. Това е world с тъпите ми redstone системи, които опитвам. Накрая ще започна да правя някакви по-големи. Да, ето. Да видим дали се е заредило. Да, сега изписва, че е нов ефект, но сега гледайте. Да вземем sugar. Тази поредица се прави, защото може някои хора от вас да не знаят как се прави. Защото не всички знаят. Да, и ето Fire Residence. И ако искате да се удържи ефекта от 3 минути до повече, се слага Redstone. То ще ви го увеличи до една степен и не може. Аз мисля, че не може повече. Сега ще пробвам. Сигурно е готово, да. Ето от 3 минути станаха 8. Сега ще пробвам. Не може. Да, значи само до 8. Така. И сега potion-ката за speed. Тук така, нали, нареждате. Не е задължително по 3, но така, първо Netherward. Летиш, правиш такива пръсти. Тук доста машини, всичко съм си правил. Всичко фото се сетя. Cobblestone машина. Да, и така, ето вече трябва да е готово 100%. Първата част. Пак изписва нов ефект, но сега за спид се слага sugar. И да, аз отново се върнах, имах едно нещо. И сега тук нов ефект, такива разни работи. Сега, нали, за спид, ето. Да, ето спид сега. И така, готово е сигурно. Ето за спид, пак 3 минути и пак когато сложим още redstone се увеличава. Може само с някои определени предмети да се слага. И за спид potion-ката ето я. Спид. Това е спид 1, спид 2, такива работи аз също не съм ги научил. Instant Damage също не съм го научил. И ето 8 минути. 8 минути и да, това беше всичко за сега. Първи епизод. Довиждане.